Видеокамера засече вандал да удря с бухалка голямата чешма до централния площад на метри от хотел Дунав в Русе, съобщиха от общинската управа. Младежът на около 20-30 години отчупил парче от ръба на коритото за вода. От общинския център за видеонаблюдение веднага алармирали полицията и хулиганът бил издирен. От парк Строй ще възстановят щетата. По случая има досъдебно производство. Просто отвратително. Нещо на 21 век не е приемливо направо. Ами смятам, че няма възпитание достойно в семейство. Първо от семейство всичко започва. Второ в училище също няма никаква нагласа, за да бъдат по-културни хора. Няма какво да правя. Само се чуят как да привлича вниманието на хората и да показват колко са глупави. Изпочупени пейки и смачкани кошчета за смет. Това са малка част от вандалщината в обновения център на Русе. Видеокамери вече засякоха как жена отскубва новозасадените декоративни храсти на площад Батенберг, за да украси с тях двора си. Посетители на нощните заведения къртят кошчета или запушват водните струи на сухия фонтан на площад Ханко Брат. Заснетите кадри с нарушения са предадени на полицията. Кметската управа обмисля по-високи глоби за хулиганите.